Здравейте, здравейте, прекрасни! Благодаря за съобщенията, благодаря за всички отзиви. Много щастлива ме правите. И да, в момента това е за вас. Много често ние си казваме: аз искам. Какво искам? Дали това е моето обаче? Защото нас от малки ни учат и ни казват какво не трябва да правим. Много рядко някой ни казва какво трябва да правим. Това, което трябва да правим обикновено, е да слушаме, да бъдем послушни и да се вписваме във всичко около нас. Да се вписваме в това, което хората искат от нас, да бъдем част от едно общество с определени изисквания. Да. Което всъщност от една страна ни приравнява един на друг. Но пък, ако се замислим, голяма част от гениите, които са съществували в историята, не са се вписвали. По никакъв начин голяма част от тях даже са били възприемани за времето си буквално като хора с психични отклонения. Затова го казвам, защото ние много често казваме: аз искам живот в изобилие, лекота и хармония. Честно казано, първата равносметка, която е хубаво да си дадем, е какво за нас е живот в изобилие, лекота, хармония. Какво означава това за нас? По какъв начин ще се чувстваме ние, когато живеем по този начин, хармоничен? Хармония, нещата се случват с лекота, всичко е чудесно и прекрасно, не се изискват никакви усилия. Ами, от друга страна, като се замислим, няма как да не се изисква поне минимално усилие от наша страна, за да се получи нещо. Защо? Защото дори за да се нахраним, ние трябва да станем, да отидем примерно до хладилника, да отидем да си напазаруваме. Това е елементарно. По същия начин и голяма част в живота ни е точно така подредена. Ние трябва да положим някакво усилие, за да се получи това, което искаме. Един от често задаваните въпроси е: защо когато се моля за определено нещо, независимо колко много го искам, наистина го искам с цялото си сърце, защо то не се получава? Защото обикновено е нещо повече от това, което ние сме готови да направим. Защото е нещо, с което ние ще надскочим себе си. По същия начин, по който ако сложиме една дъска на земята и на всеки един от вас му кажа: минете по нея, всеки ще мине. Без никакъв страх. Но ако я вдигна на определена височина, която би могла да застраши живота ви, какво ще се случи? Тогава започва голямата битка между страха и моето желание. Желанията, които се сбъдват, както обичаме да казваме, са всъщност тези, които ние можем да преодолеем страха си. Страха от неприемане, различните програми, които носим в нас, различните, буквално казано, и съзнателни, и несъзнателни проблеми, които имаме. И всичко това сме ние. И е много хубаво да се приемем такива, каквито сме. Защото приемайки себе си,
и своите желания, ние можем да продължим да ги развиваме. И буквално казано, няма значение докъде и кой ще ни каже, че можем да стигнем. Въпросът е ние да искаме точно това. Въпросът всъщност е, бих казала, прост. Ние да сме готови да се изправиме срещу нещата в себе си. Защото няма по-голям страх от този, който носим в себе си. Аз много често давам пример именно със себе си. Беше ме страх да се пусна с шейна по писта, която е наистина стръмна, и катерейки се нагоре по пистата, влачайки шейната след себе си, през цялото време в главата ми беше: добре, хубаво ще се изкачиш, нали, догоре. Ако я пуснеш, всичко е супер. Но продължих, качих се най-горе и дори за секунда преди да седна на самата шейна, си казах: добре, ако изпуснеш така за пред хората случайно шейната, нали, ще слезеш после пеша надолу. И много пъти точно това прави. Точно това скриваме от себе си и в себе си. Стигаме до определена позиция, до определено действие, където остава да направим финала. И точно тогава пускаме шейната. А всъщност целият страх, в моя случай специално с шейната, въобще не беше страх, изключително уникално преживяване, за което си казах: как може толкова пъти да те е било страх, нали, от това? След това го повторих няколко пъти, защото наистина уникално, както би казал някой тинейджър, уникален кеф. Да, уникален кеф. И докато се страхуваме от дадено нещо, до тогава то е страшно. Ако си позволим да направим първата крачка, окей, въпросът е да последващите действия. Затова много пъти, когато някой ми каже: ама, нали, то хората трябва да се обличат по такъв начин, по определен начин, трябва да се държат и да разговарят на определено ниво, трябва това, трябва онова. Трябва за някой друг. Трябва за този, който иска да трябва за него. Според мен всеки човек е достатъчно интелигентен и свободен да си прецени какво точно иска и какво точно е неговото. Защото ни казва: трябва да ходиш на работа от 10 до 5, трябва да се научиш да готвиш, трябва това, трябва онова. И ние живеем в едно трябва и в едно обикновено, както аз го наричам, не може. И опасно е. Една от най-прекрасните програми, които имаме, е опасно е. Това е опасно, другото е опасно, третото е опасно. Целият живот се оказва една огромна опасност, в крайна сметка, която ние не трябва. И в този момент си казваш: добре де, а всъщност тогава къде съм аз в цялата тази ситуация? Къде съм аз в цялата тази ситуация, която е наречена моя живот? В битката от това да имам определени вещи и всичко останало, къде съм аз в цялата тази ситуация? Един въпрос, който наистина, когато си го зададеме, започваме да осъзнаваме много неща. Дали моите действия, които правя, дали този живот, който живея, нещата, които правя, са моите неща? Или са просто старите програми, които си носи от мама, от тати, от всичко останало? Дали това е моето? Да, ние сме част от рода и това по никакъв начин няма как да го променим и не искаме да го променяме.
Но въпросът е дали всички тези вярвания, които носим в нас вътре, дали те са нещата, в които ние искаме да вярваме. Или ние искаме да вярваме в нещо по-различно. Че не сме толкова, както обичам да казвам, велики, че има и по-голяма сила от нас там някъде, която наистина ни помага в много ситуации, която е с нас, когато ни потрябва. Сила, която се грижи буквално за нас и за всичко чудесно и прекрасно в нашия живот. Осъзнаването, че съществува нещо повече от този прекрасен свят, в който живеем, така да се каже, където ние всъщност се борим за материалното, че има нещо извън него. И ние сме много повече от тези кухненски роботи, които стават в определен час сутринта, мият си зъбите, взимат си душ, пият кафе, отиват на работа, свършват работа, прибират се и така нататък. И в 99% от случаите и с хората, с които се развиваме по различни насоки, установяваме, че това ежедневие, буквално казано, може да ни носи много прекрасни неща. Освен това, сутрин тези действия с определената нагласа, стигайки на работа, с определената нагласа, отивайки на някъде, с определената нагласа, връщайки се и действайки машинално, буквално казано като робот. Изненадващото, което мога да кажа, е, че много от тези хора, с които сме минали част от пътя им, те започват да рисуват на кутини, на които определено дори те самите си казват. Имаше една прекрасна, чудесна дама, която обожавам, която казва: аз на 55 години да започнах да рисувам. Да, защо да не рисуваш? Какво като си на 55 години? Какво значение има? Това, че някой е казал, че след определена възраст не знам си какво се случва. Това е за него. Ама аз хода на танци и танцувам. Да, защо не? Защо да не се радваме и да не се чувстваме прекрасно, чудесно и в себе си в това нещо, което е нашето? Защо да не избереме какво искаме да правим? Защо да оставяме в тази насока, в която някой някога ни е казал, че само можем да бъдем? Защо да не променим въобще, както обичам да казвам, да не пренаредим картата, ако е нашата? Защо? Какво може да ни спре? Само единствено ние. И точно за това, много често, когато кажете какво искате, много хора не знаят какво да кажат. Защото ние наистина не сме на 100% сигурни какво искаме. И когато кажа искам хармонични отношения, въпросът по-скоро започва от там. До каква степен аз съм в хармония с себе си, за да бъда в хармония с другите хора? До каква степен аз се отнасям по определен начин с другите, за да очаквам и да искам нещо от тях? И защо трябва да очаквам и да искам? Въпроси, които обикновено изкачат много често. Защото ние сме свикнали. Навик. Другите това, другите онова, другите са такива. Да, такива са окей. Къде е проблема? Това е техния живот. Ние живеем своя, те живеят своя живот. Както един от моите любими ментори казва, аз съм супер звездата в моя живот. Другите са просто с първостепенни, второстепенни роли, статисти и какво ли не.
Но основното нещо за мен е моят живот. Аз буквално казано нямам нищо друго освен себе си. Което е много интересно, защото сме свикнали да казваме моя син, моя съпруг, моята кола, моето това, моето това. Ами че то погледнато реално името ни е дадено. Съпруга ми и сина ми не са моя собственост. Когато променим въобще дори в междуличностните си отношения цялата тая синтетика на моето и другото аз съм, тогава започва и промяната. Ние като хора, буквално казано, телата ни, които са енергии на тази земя, дори те са наши за определено време. Така че е хубаво да се замислим над много неща, които ние често обсъждаме в Телеграм група, линк към която ще оставя в първия коментар към това видео. Защото когато излезем извън тези рамки, ние често си казваме, леле, тук ще излезнем от матрицата. Чудесно. А къде отивам? А какво е матрицата? А коя матрица от всички матрици? Въпросите, които е хубаво да си задаваме, както я ще ви кажа сега, за всички, които слушат това видео до тук. Не искам да ми вярвате. Искам да го изпробвате и да подложите на съмнение всичко. Тогава вече ми напишете коментар. Защо ли? Защото вярата е знание, което няма нужда от доказателство. А за да приемете моите думи за верни, имате нужда от доказателство. И доказателството да започнете да променяте своя живот. Ако искате. Защото винаги има неща, които ние си харесваме. Дори и като стари вярвания, и като програми, които на нас са ни любими. И затова казвам, не ми вярвайте. Просто го проверете. Проверете го за вас. И тогава вече предполагам, че нещата ще стоят по различен начин. Защото да проверим нещо означава да подложим себе си по определен начин на буквално казано на едно изпитание, от кое ни е много страх. Страх ни от високо. Какво се прави в такива ситуации със страха от високо? Качваме се на високо. Какво е възможно да се случи? Ще видим като се качим. Защото ние много често казваме, аз искам това. Добре, чудесно. Какво ни пречи да го имам? Къде е пречката? Или любимия ми пример с аз искам яхта. И какво да правя? Значи аз стоя на канапето и казвам, искам яхта, искам яхта, искам яхта. Добре, тя дори да падне от някъде, буквално да мине самолет, който да прекарва яхти и тя случайно да падне, аз какво ще правя? За да поискам нещо, трябва да и за да го имам съответно. Първо, както обичам да цитирам една много любима моя менторка, която наистина обрушавам и обичам. Първо, моля горе в канцеларията. После започвам да видя откъде и как мога да го имам. Защото и да седя цял ден на канапето и да искам, няма да стане. Колкото и да ни се иска някоя така с една вълшебна пръчка да изръкомаха и да каже
аз искам това и то се появява, въпросът тогава е вече на каква цена. Защото, както знаете, във Вселената винаги има един баланс. Балансът е и на даване, и на получаване. Когато ние се научим по определен начин да даваме, тогава, буквално казано, ние се учим и да получаваме. Получаването по някой път е малко по-сложния процес от даването, ако трябва да съм честна, защото когато ни се дава, ние се чудим обикновено, а какво следва? Защо? Защото така са ни казали, безплатен обяд няма. Има. Зависи с кого ще обядваме. Затова бих казала чудесно и прекрасно на всички, който желае, може да се присъедини в Телеграм. В групата предполагам, че утре ще имаме безплатна среща, на която можем да обсъдим много неща и съответно да работим с един от вас по ваш казус. Така че прекрасна, чудесна, уникална вечер ви пожелавам и до нови срещи!